Не знаете, че има една официална теория за това, че Земята е кръгла, имаме космос, планети и така нататък. Това е официалната. Има и неофициална теория, че Земята е плоска, живеем под купол и всъщност извънземните не са жители на други планети, ами са комшии. Така разсъждавайки си, какво ако и двете теории са измислени? Всъщност и двете теории биха съдържали частица истина, за да могат да устоят във времето. И официалната, и неофициалната. И всъщност тия, които работят задкулисно и контролират планетата по схемата разделя и владей, ни гледат сира как събиеме помежду си аджиба, коя от двете теории е вярната. Официалната или неофициалната. Това е от бати Васко да Галавера. Добро утро. Продължение по темата. Разделят ни на всякакви нива. Разделиха ни на вярващи и невярващи в COVID. Разделиха ни на маскирани и на немаскирани, на вакцинирани и на невакцинирани, на почитатели на официалната теория за кръглата земя, на почитатели на неофициалната теория за плоската земя. Разделиха ни на партии, разделиха ни на много разделения. Хората сме тотално разделени и те продължават да работят да ни разделят, за да могат да ни владеят. Това е, приятели. Не бъдете овце, мислете, разсъждавайте.